На вашето внимание златен пръстен с 5 сини сапфира с крошовидна форма и един диамант в центъра на композицията. Общото тегло на скъпоценните камъни е 1,02 карата. Теглото на пръстена е 2,25 грама. На специална бижу TV цена. Насладете се на нежните сини нюанси, искрата на малкия брилянт, от блясъците на златото. Какво галантно великолепие! Цвете от сапфири. Класическият дизайн определя и необикновената свежест на това нежно бижу. То може да бъде ваше на тази невероятна цена. Вдигнете телефона, обадете ни се. Златен пръстен с 5 сини сапфира с размери 5 на 4 мм и един диамант. Общо тегло на скъпоценните камъни 1,02 карата. Теглото на пръстена е 2,25 грама. Това е Бижу TV, телевизионен бижутериен магазин. Ние ви предлагаме уникални модели, истински скъпоценни камъни, прецизна изработка, на специални Бижу TV цени. Общото тегло на пръстена е 2,25 грама, на скъпоценните камъни 1,02 карата. Изчистен дизайн, свежа линия, прецизна изработка. Това предлага Бижу TV. 5 сапфира, шлифовани в крошовидна форма с общо тегло 1 карат, са прецизно вградени в нежна златна конструкция. Така оформеното цвете украсява един великолепен пръстен с изчистен дизайн и опростена, но подчертано елегантна линия. Общо тегло на скъпоценните камъни, 5 сапфира и един диамант е 1,02 карата. Теглото на пръстена е 2,25 грама. Ние ви предлагаме този нежен пръстен на специална Бижу TV цена. Обадете се!